Приказка за съдбовния избор и точния момент. Това е спортната кариера на биатлонистката от Банско Ирина Николчина. След две олимпийски участия в ски бягането, Лилехамер 94 и Нагано 98, тя се насочва към биатлона. И Оцелова, точно в десятката. Печели бронзов медал на Олимпийските игри в Солт Лейк Сити през 2002. Наричат я професора. Очевидно, защото знае много и го показва точно когато трябва. Ирина Николчина, гордостта на Банско. Част от олимпийските успехи на България.